днес екип на Министерството на земеделието и на храните, Агенцията по храните и екипи на Национална агенция по приходите проверяват мандрите относно регламентираното извършване на дейността им. Документи финансови, с които се купуват влаганите суровини, документи съгласно законите, с които се продава продукцията, регламентирането на митниците, така че операторите да са равнопоставени, да има контрол. Отделно от това върви съвсем друга програма, която е по отношение на качеството здраве на млякото, относно плана, който изпълняваме към комисията.